От дълбока древност до наши дни животът, свързан с минералните извори, не е прекъсвал. Лечебните води са причина тук да си дават среща различни народи и цивилизации, които са оставили ценни образци от своята материална и духовна култура. Първите данни за Хисар датират от 4 и 3 век преди новата ера. Градът е основан преди 17 столетия от римския император Диоклециан. Установил се тук заради безценните минерални води и производните на тях находки. През годините заселници са траки, римляни, славяни, българи, привлечени от уникалното съчетание на минерални извори, климат, природни дадености, местна флора и фауна. Безспорен факт е, че най-внушителните образци от античната култура в Хисар принадлежат именно на тях. През 293 година при император Диоклециан античното селище при Хисаре получава статут на град с широки прави улици, украсени с статуи на богове, мраморни бани с красиви дворци и вили на римската аристокрация. Тогава започва укрепването на Хисар с здрава каменна стена. Нейните високо запазени останки днес радват очите на любознателните туристи. По своята оригинална запазеност тя е рядък представител на римската архитектура от Европа. Разкритите масивни жилищни сгради, амфитеатър, бани, търговски комплекси и улици са показани за високото икономическо състояние на Хисаре като цяло. Тук се полагат и основите на първото организирано балнео лечение в България. През 1882 година правителството на Източна Румелия издава правилник за експлоатация на хисарските бани, а чешкият химик Состер Жонек извършва в лабораторията на санитарния съвет в Пловдив химически анализ на водата от 5 хисарски извора. Това е първият изобщо анализ на минерална вода в България. Във всички исторически времена начина на живот на населението на Хисарската долина е бил предопределен от популярността на лечебните свойства на минералните води. Древният град е известен с лечебните си свойства, защитен от крепост, обособил за дебелите си стени беломраморни сгради, вълшебни извори и славееви песни, става притегателен център за различни култури от цял свят. В Хисарския край до днес живее будно българско население, което взима активно участие във всичките форми на социалния живот. Народната памет пази спомена за красотата и величието на местните идеали и този за светлите личности, свързани с националното и духовно възраждане, за да стигнем до модерния ренесанс на Хисаря. В границите на новия център влизат централната градска част с нейния археологически резерват и трите квартала Момина баня, Веригово и Миромир, които могат гордо да се похвалят със собствена история, духовен облик и култура, както и празнично-обредна система и фолклор, които са съхранени и се предават от поколения на млади и стари. Това, с което Хисар може да се похвали, е най-вече чистия въздух, чистотата в града и имаме около 700 декара паркове, които са много добре поддържани и всъщност те са богатството на града, защото хората, които идват отвън, не идват само за луксозните стаи в хотелите, идват и за това, че тук може да се почувстват по по-различен начин. 22 извора минерална вода, всеки един от тях има различен състав и свойства на водата. Водата лекува чрез пиене, така че единствената в България, която лекува като си пие, лекува основно стомашно-чревни и чернодробни и жлъчни заболявания. Бъбрични също така. Базата за настаняване имаме около 3000 легла. Опитваме се да развиваме туризма във всичките му форми. И в тази връзка вече 3 години, надявам се тази година да бъде четвърта, при нас се провежда фестивал за народна музика. Този фестивал Жива вода, фолклорен фестивал, довежда хора не само от България, а и от чужбина, което е една добра реклама на града като курортен център. Също така на територията на общината ще провеждаме за четвърта поредна година и конкурса 15 лалета, който беше най-напред за деца, които пеят песните на Мими Иванова, но след това стана конкурс за забавна песен. Разширихме конкурса, в него включихме различни възрастови групи и миналата година в този конкурс участваха над 800 деца от цяла България. Надяваме се също конкурса да стане международен и да имаме посещение от други държави. Имаме няколко спортни клуба, основно футбол, баскетбол и плуване, но в момента се извършва реконструкция и ремонт на градския стадион.
Стадионът ни е много хубав, строен е така, че да може да се провеждат и лекоатлетически състезания и се надяваме след приключването на ремонта, който ще приключи по европейски проект края на май месец, от май нататък да можем да посрещаме тук и външни отбори, които да провеждат тук подготовка, защо не и да има състезания между големите отбори. И идвайки тук да могат да ползват и базата, и хотелската част. Град Хисар е национален международен феномен, а същевременно и гостоприемен европейски курорт. Той предлага прекрасни условия за отдих и балнеолечение, за конгресен, екопешеходен, ваканционен и други видове туризъм, както и незабравими изживявания в света на таинствата и красотите на Хисарското средногорие. Природните дадености и богатото наследство, автентичния фолклор и традиции, в непринудреното и сърдечно общуване с местното население, уютните места за пълноценна почивка и удоволствие превръщат Хисар в предпочитана дестинация за туристи от цял свят. Крепостната стена Ням и величествен свидетел на историята на града съществува и до ден днешен. Тя е потънала в пасторалната зеленина на много красиви паркове, огласени от славеяви песни. Древният стожер е обявен за археологически резерват, в който могат да се видят тракийската гробница, разкопките на римски терми, казарми и административни сгради. Една от знаковите емблеми за община Хисаря е ежегодното спортно лято, което включва серия от мащабни състезания по плуване и организиран футбол. Град Хисаря е любезен домакин по традиция и на редовния кръг от държавното първенство по ориентиране за мъже и жени в дисциплините спринт, дълга дистанция и щафета, както и на 24-часови маратон по планинско колоездене, организиран със съдействието и помощта на велоклуб Крива Спица. Хетрика от патентовани спортни прояви за Хисар е националният офроуд шампионат за високопроходими автомобили, хвърлящ в дълбок екстаз феновете на екстремни преживявания и бензин в кръвта. Кокетната материална част на община Хисаря се допълва от два стилни спортни комплекса. Първият от тях разполага с открит стадион, футболно игрище, лекоатлетическа писта и трибуни, разгънати на площ от 26 000 квадратни метра, а вторият изпъква с двата си открити плувни басейна с облекални специализирани помещения и масивна едноетажна сграда за колективни спортове. Усетили от аромата на новото време, заредени с нови сили, гостите на град Хисар могат да се запознаят отблизо още с мултимедийния спектакъл Звук и светлина, Очите на времето и авторитетния национален конкурс без аналог в страната, озаглавен символично 15 лалета. Отворен прозорец, лъч, светлина. Община Хисаря ви приветства с добре дошли!